спомената записка относно даване на разрешение от Общински съвет Враца за закупуване от ДКС. Враца е ЕООД на специализирана сметосъбираща техника за нуждата на дружеството. Общински съвет Враца е поступил предложение с входящ номер 8 да го запиша и добавим от господин Мочил Младен, управител на ДКС Враца ЕООД, за закупуване на специализирана сметосъбираща техника на стойност до 132 000 лева без ДДС със собствени средства на дружеството. В момента в действие са 5 броя машини за сметосъбиране, като едната е с по-малка вместимост, поради което има аварирани и с оглед спазване на графика за сметосъбиране и сметоизвозване, е необходимо закупуване на още 2 броя. Съгласно член 10, алинея 1.22 от наредбата за реда за упражняване на правата на собственост на община Враца в търговските дружества, Общински съвет Враца, като упражняващ правата на едноличния собственик на капитала в общинските еднолични дружества с ограничена отговорност, дава съгласие за закупуване на ДМА над 10 000 лева. Във връзка с гореизложените мотиви предлагам проект за решение. Общински съвет на основание член 21, алинея 2 и член 21, алинея 1.9 от ЗМСМА във връзка член 10 е 22 от наредбата за реда за упражняване на правата на собственост на община Враца в търговските дружества и при мотиви изложени в докладната записка реши дава съгласие за закупуване от ДКС Враца ЕООД на, тук правя, допълвам, на 2 броя специализирана сметосъбираща техника на стойност до 132 000 лева без ДДС със собствени средства на дружество. Благодаря. Колеги, имате думата за разискване с докладната и становище на комисията. Деси Димитрова. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, само за протокола входящия номер 2600-1071 от 11 май 2015 година. Разгледахме предложенията на постъпилите управители на ДКС Враца и по време на така наречената балансова комисия, също така и на редовно заседание на Централната комисия по стопанска дейност и подкрепяме това предложение, така че надявам се, че това ще получи одобрението и от останалите. Да, бяхме колеги да гласуваме да дадем думата на господин Младенов, който е запомнил. Благодаря, господин Жанов. Уважаеми господа общински съветници, първо искам да благодаря за оценката, която балансова комисия направи на дейността на ДКС. Но някакси в днешното че тази година ДКС е направила най-голямата печалба, откакто е създадено дружеството. И това някакси обегна, може би, на обществеността. Аз държа да си го кажа. В днешната сесия се разглежда две точки на ДКС. Искам да кажа, че желанието на ДКС да закупи нова сметосъбираща техника датира вече от две години. Това многократно сме разговаряли и с кмета на община Враца, и с председател на Общинския съвет, и в комисиите на Общинския съвет. Но ето след вече записания текст в бюджета на община Враца за трансфера, който предстои да бъде извършен, и след гласуването на оставането на дивидента в дружеството от печалбата, което направихме наистина с много неимоверни усилия, защото към настоящия момент повече от машините работят на трисменен режим и необходимостта от закупуване на техниката е съвсем ясна и необходима. Тази процедура, която ми възлагате да извърша, тя е по Закона за обществените поръчки и най-кратката процедура по Закона за обществените поръчки не може да се извърши за по-малко от 3 месеца. Така че все още остава това напрежение в дружеството. Отделно, аз искам да ви зачета член 15 от договора. Моят договор свършва след по-малко от 2 месеца. Действието на настоящия договор може да бъде продължено за срок от 3 години от страните по него, с нарочно
решение на едноличния собственик на дружеството Общински съвет Враца, което да упълномощи кмета на Враца за включване на анекс към договора за управление. И аз моля Общински съвет на днешното заседание да се произнесе по качествата ми и съответно начина на управление на дружеството в последните 3 години. Знаете, в какво състояние аз съм го заварил. В момента дружеството е работоспособно, с перспектива за печалба и само да спомена, че задачите, това е едно от тежките дружества на общината и задачите, които предстоят пред мен, са доста сериозни и не могат да се управляват с перспектива от хоризонт от по-малко от 2 месеца. Така че моля да се произнесете и по тази точка. Господин Младенов, благодаря ви. По принцип тази точка касае нещо съвсем различно. Да дадем разрешение за закупуване на техника. Даже тези излияния, които са направили, са правилни, но по-скоро касаеха да бъдат направени в точките, където разглеждахме годишните отчети. Тук съвсем няма нищо общо с това нещо. Обществени поръчки се започват, продължават се. Никой не е казал, че ако има конкурс, вие няма да спечелите. за да се притеснявате за срока на действие на договора. Проектите, както виждате, господин Иванов също пое започнати проекти, продължава ги. Може. Да. Колеги, други да се доктор Гибели. Аз съм сигурен, че конкурсите ще са прозрачни и ясни по отношение на ДКС Враца, както винаги е било и няма съмнение по този въпрос. Само, че това нещо не може да бъде предложено от балансовите комисии, защото те се писват в регистър. И аз искам като точка 2 на внесената докладна за дивидента да предложа на гласуване следния текст. Съгласно член 15 от договор за управление на ДКС Враца Владена Мочила Иванчов Младенов, упълномощава кмета на община Враца да сключи анекс към договора за срок от 3 години и нека колегите да го гласуват. Наясно сме, че БКС работи добре през тези 3 години. Ако Общинския съвет смята, че едно добре работещо предприятие може да продължи, аз си спомням така в близко минало по същия начин продължихме договор на директор на тролейбусен транспорт. Да гласуваме. Ами господин Георгиев, просто няма нищо общо тук на именованието на докладната и относното с това, което предлагате. Ако искате да внесете нов проект за решение, свързан с тази точка, но като втора точка от тази точка, няма как да се случи. Точно така, от втора точка. Дайте ви да се случи. Казано е също в тази връзка, че ако пускате такова предложение, то трябва да пристъпи с нарочна докладна записка, тъй като основанията на тази докладна записка са коренно различни и в никакъв случай не предполагат в нея да бъде включено подобно решение. Просто не виждам как това ще стане законосъобразно и технически. Така че, ако има такава идея, нека тя да бъде оформена като нарочна докладна записка, още повече частни чух изчистени мотиви за внасяне на това предложение. Един член от един договор не може да бъде мотив и той да отмени една процедура, която ние имаме заложена в наредбата. Не, там си имаме изтичане на договора, имахме. Доколкото си спомням, обявена в отделна докладна конкурсна процедура, между другото една обществена поръчка, не определя това, че тя трябва да бъде започната при един управител и завършена при същия управител. Сега трябва да си говорим с това. Господин председател, може? Да, заповядайте. Няма проблем да бъде внесено това нещо на отделна докладна. Разбира се.
Въпрос е, че мотивите за това мое предложение, аз го направих и на предишната сесия, са ясни. Но не е необходимо да бъде един и същи управител, госпожо Димитрова, но преди малко беше казано един ясен мотив. За първи път дружеството е с такъв резултат. И то голям резултат. По-голям мотив от тоя. Е, сега може би не харесваме всички господин Младенов, но той какво да прави сега човек? Не мога да обича всички. Уважаеми господин председател, господин кмет и колеги, аз се присъединявам към предложеното от господин Антонио Георгиев с следните аргументи. Ние в момента заседаваме като общо събрание на дружеството, а не като общински съвет. И въпреки, че вие не се съгласихте с мен тази точка да се гледа на закрито заседание, въпреки това, защото нашия правилник, член 47 алинея 6, гласи, че когато общинския съвет заседава като общо събрание, заседанието е закрито. Но присъединявам се към това и само ще ви напомня, че преди известно време удължихме срока на договор със същите аргументи на контрольора, а сега на управител не можем да отидем. Ние сме общо събрание и всеки едно предложение се подлага на гласуване и се приема или отхвърля. Благодаря. Благодаря, господин Драганов. Първо бих искал да ви отговоря, че вие винаги можете да предложите заседанието да стане закрито като общински съветник, даже и по средата на докладната. По отношение на контролера имаше отделна докладна, с която му се прекратиха правомощните и имаше избор на нов господин Узунов. Уважаеми колеги, само една реплика. Ние не е редно да бягаме от икономическия интерес, който де-факто ПКС осигурява и смятам, че можем да направим това нещо, което колегите казват. Благодаря ви. Благодаря, госпожа Дегиева. Уважаеми колеги, договорът на господин Момчил Младенов не е изтекъл, не изтича и утре. Изтича края на месец юли, така че имаме възможност още две общински сесии, на които по надлежен ред да бъдат внесени докладни, съответно разгледани комисии, да вземем мотивирани становища. Аз господин председател, аз съм направил предложение, което държа да подложите на гласуване след приключване на дискусията. Ще го направим, доктор Георгиев. Но, колеги, бих искал да ви предложа 10 минути почивка и комисията по законосъобразност да се съберем, за да видим точно как ще бъде отразено евентуално. Уважаеми колеги, уважаеми господин Иванов, наистина ситуацията е малко патова. По принцип, наистина не е редно в тази точка, защото зависи от решението по допълнителната точка, която внася доктор Георгиев, да не бъде прието и даването на съгласие за закупуване на машини, което е в конфликт. Аз искам да предложа на доктор Георгиев, ние при всички положения, което се държи на предложението, ще го подложим на гласуване, но единият вариант е да се предложи в точка разни, като нов проект за решение, другия вариант е на следващото заседание, като отделна докладна да мине през комисиите, да се подготви, да се прецизира нов договор, евентуално, който да бъде предложим. Знаете, ние трябва да упълномощим и кмета да сключи договор, ако се удължи срока на договора, и да подпише анекс по-скоро. И не е възможно да го направим това само с едно допълнение, а нещата се объркват. Нито мотивите са същите, нито
Основанията са същите. Така че очаквам отговор от доктор Георгиев, ако държи на неговото си предложение, ще го гласувам. Господин председател, аз исках да разграничим нещата в две отделни точки. Бе готов да го формулирам. Точка 1 е дава съгласие за дивидента, който трябва да бъде всъщност за купуване на машина, а моето предложение по точка 2, и аз вече мога малко по-детално да ви го формулирам, за да ви е по-ясно, относно продължаване по точка 2 във въпросната буква 1, относно продължаване действието на договор за управление на БКС Враца ЕООД и на основание на член 21 алинея 2, във връзка с член 21 алинея 1 точка 9 от ЗМСМА, член 33 от наредбата за реда на упражняване правата на собственост на община Враца в търговските дружества, член 147, във връзка с член 137 алинея 1 точка 5 от търговския закон, член 10 алинея 1 точка 5 от наредбата за реда на упражняване на правата на собственост на община Враца в търговските дружества и член 15 от договора за управление на БКС Враца ЕООД на Момчил Иванов Младенов, упълномощава кмета на община Враца да сключи анекс към договора за срок от 3 години. По точка 2. Значи това променя като цяло докладната. Нито относно... А има ли нещо лошо това да променя докладната като цяло? По принцип. Да гласуваме това решение. Според мен всичките тия мотиви, които ги изброявате, по-логично в точка разни да дадете това предложение, тогава да го предложим на гласуване и да не се смесват двете неща. Проект направо, проект за решение да предложите в точка разни с тези мотиви. Като пак казвам, че договора... Господин председател, извинявайте, че ви прекъсвам. Нека да подложим на гласуване това, което ви предлагам като точка 2. А мотивите? Къде ги слагаме? Добавяме нови мотиви в... Мотивите са точно за едно печалба. Не само ще инженер има. Разбира се, да се позволявам на месец работа на общински съвет, но логиката на това предложение на доктор Георгиев, може би трябва да се допълни и текст докладната записка с същото съдържание. В правоосновението на докладната записка в относно да се допълни пълномощаване кмета на общината, така за анекс и даване разрешение за купуване, след това се допълни с тази нова част проекта за решение с тези основания, които ако е необходимо да бъдат консултирани с юристи, нашите юристи са на разположение, вие преценете, просто се позволих да предложа това. Значи аз като вносител няма да ги приема тези работи, защото тези предложения, защото се губи смисъл на цялата докладна, която е строго целенасочена към даване на съгласие за закупуване на специално събираща техника. Господин Кръстев. Аз имам предложение да подложим точката за последна и да продължим по дневния ред, за тогава вече юристите и съответно страните да се договорят. Това логиката е същата, ако се разгледа в точка разни, ние там също можем да вземем решение. С отделни... Това е моето предложение, точката да остане последна преди разни. Нито е прецизиран договора, който ще предложи, нито анекса, нито аз знам наизус членовете на Търговския закон, който доктор Георгиев ми ги цитира. Така че... Какво? Настоявате да... Не ви разбрах. Не ги знам наизус. Ами те са от наше старо решение, с което удължихме договора на Троллейбусен транспорт. Аз обаче не мога да разбера, вие не искате да подложите моето предложение на гласуване. Ще ви го подложа със сигурност. Да, благодаря. Просто в
тогава, когато се удължи на тролейбусен транспорт, имаше отделно решение, а не две решения, което беше отделно закон. Да. Колеги, имате ли други разисквания, други мнения по тази точка? Тогава трябва да прогласуваме предложението на доктор Антонио Георгиев. На мен е много трудно да го формулирам. Отново ще го формулирам, господин председател, да ви подпомогна. Основанията къде ги слагаме? Да. В точка 2 ли слагаме други? Основанията са докладната и резултатите. Печалба в резултат в размер на 70 000 лева за първи път на дружеството, а докладната като точка 2, нека да фигурира на основание член 21 алинея 2, във връзка с член 21 алинея 1, точка 9 от ЗМСМА, член 33 от наредбата за упражняване правата на собственост в община Враца в търговските дружества, член 147, връзка с член 137 алинея 1, точка 5 от търговския закон, член 10 алинея 1, точка 5 от наредба за реда за упражняване на правата на собственост в община Враца в търговските дружества, и съгласно член 15 от договор за управление на БКС Враца ЕОД между кмета на община Враца и Момчил Иванов Иванчев Младенов, упълномощава кмета на община Враца да сключи анекс към договора за срок от 3 години. Кмета на Враца. Община Враца. Общинския съвет упълномощава. Значи първо общинския съвет трябва да вземе решение за удължаване на договора, по отделна точка да упълномощи кмета и отделна точка да приеме анекс към договора. Точка 3, значи договора, продължава срока на договора с 3 години. Продължава срока на договора с 3 години. Упълномощава кмета да подпише анекс към договора за срок от 3 години. А утвърждава договор? Договорът е същия анекс. Ами, господин Младенов, анекс към общинския съвет може би... Утвърждава, добре, утвърждава договор. Иска да промени нещо по договора. Логично е. Ами, добре, Господин Стоев, ние имаме предложение за анекс към съществуващия договор. С една единствена точка. Иванчев, 3 години, точка 3, упълномощава кмета
да сключи договор. Който е за предложението, гласуването е с вдигане на ръка. Който е за предложението, това е въздържали се. С 19 гласа за, 8 против и 4 въздържали се, предложението се приема. Гласуваме цялостно докладната записка. Тя е поименно гласуване. Ангел Иванов. Антони Георгиев. За. Бойко Ничев. За. Борислав Сър. Против. Валери Станов. За. Данчо Кръстов. Въздържал се. Влади Ценов. Да. Десет Димитрова. Здравко Батър. Да. Власка Караданска. Иван Узун. Да. Калина Динкова. За. Кирил Деков. Господин Шаков. Да. Краси Донов. Да. Краси Ангелов. Да. Кремен Гертиев. Да. Лъча Заргенов. Да. Маргарита Търганова, против. Мариан Каменова, против. Мария Петрова, Мирица Кирилова, за. Милан Драганов, за. Мирци Костов, за. Молчил Кристратов, Нели Стоянова, въздържава се. Нина Дариткова, против. Пламен Кръстев, Пламен Венцов, за. Радка Тошева, Светослав Арнов, за. Зони Илчева, против. Таня Алексиева, за. Таня Василева, за. Хинрията Георгиева, против. Светан Коцев, за. Светлина Дамянчева, за. Може ли да попитам нашите? Пожалуйста. 21 гласа за, 8 против и 2 въздържали се. Изменение проект за решение, точка 8 се приема. Колеги, за първи път съм свидетел на човек, който внася докладна да гласува против своята докладна. И за съжаление това съм аз. Много ми е неудобна тази ситуация. Работите не са изпипани, изглеждат изпросени. Много по-чисто щеше да бъде и към дали това предложение, след като имат такова желание да бъде внесена в докладна, никой няма да върне такава докладна или в точка разни. Казвам лично мнение. Не беше начин на това.